Както вече разбрахте от предходния клип, то не е клип, а шотче, колата я запалих. Обаче се мина през доста перипети. Таблото междувременно, понеже не ми харесваше такова жълтогадно, го препръсках. И общо взето всичко се започна с този лаптоп. Цъкам, не показва обороти. Въртим, не показва обороти. Оттам се започна голямото ходене по мъките. На какво може да се дължи, че тук не показва обороти. Започнахме с проверка на свещите. Съответно, как се прави проверката на свещите? Вадим едната бобина, вадим свеща, оставяме в бобината, хващаме от някъде маса, въртим и чакаме искра. Но понеже тая хватка я правих сам, не ми изкара искра поради нехубава маса. И оттам се започна проверка на датчика на коляновия вал, който е тук долу. Проверяваме. В началото проверих, т.е. първоначално проверих дали всеки пин отговаря на схемата, която е за К24. Съответно излизаше уж правилна. За всеки случай размених два пина, пак пробвам, пак нищо. След това с едно ендоскопче имам точно там, където е датчика на коляновия вал, го изваждам и с ендоскопчето бръкнах вътре. Да, това е тръбата, после ще ви кажа за нея. С ендоскопчето бъркам вътре, да видя да не съм забравил. Има едно зъбно колело такова с пинчета на него, което отчита, нали, как се върти коляновия вал съответно. Първо проверка, за да не свалям, нали, тук капаци глупости, проверка дали е сложено, след това проверка дали е с надписите навънка, всичко точно. Пак въртя, пак нищо. На нищо, само върти. Оттам проверка на свещи, всичко точно. Свещите си хубави нови, ето ги. Това са свещите, ако си спомняте. Свещите си работят, всичко точно. И този път реших да проверя с ендоскопа какво се случва вътре, обаче свещите сухи. Айде пак наново свещите. Да, това както и да е. Айде пак наново свещите. Оказва се, че като си ги замаса, си дават искра. Оттам тест на инжекторите. Преди теста на инжекторите, тест тук. Имаме ли налягане, нямаме ли налягане, какво се случва, обаче налягане има. Нямаме загуба на гориво, всичко си е точно. Налягане си прави. Съответно стигаме само до това, че инжекторите не работят. Свалих 4-те инжектора. Отидохме за проба. Оказа се, че 3 от 4 инжектора изобщо не работят. Нито щракат, нито нещо, изцяло изгоряли. Съответно 4 нови инжектора и колата запали. Сега следва за тук да сваля от 2.2 дизеловата 8 генерация перката, която ще се ползва. Тук, понеже е това гърло излиза много високо, излиза тук, ако е с нормална тръба, трябваше да се качи върху дросела, а пък това се гъне хубаво, нали, тя си е гъвкава, ще мине под дросела, съответно ще се включи, нали, тук. Оттам с това преходче от 70 към 76 мм ще пуснем една тръба от тук, директно ще влиза към тук, към фара. Да храним с въздух. Лошото е, че не знам дали сте гледали рилсчетата. Оперирах се от дискова херния, съответно замразявам проекта. Иначе купил съм преход към задни дискови спирачки и щех да минавам към задни дискови спирачки. Всичките там глупости, които са за отпред и отзад камбър китове, носачи, алуминиеви, разпънки, глупости. Всичко това няма как да го правя сега. Остава тия дни да напълна водната система, като закача всичко. Да запаля пак колата, да видим дали перката ще се включва, дали всичко е точно. Съответно, като е оправя, да може вече колата да си е на самоход. Ето го тук колекторчето. Всичко е доста разхвърлено.
Това е колекторчето. Овито, ще го кача и него на подемник. Защото сега няма как да се мушна под колата да го кача. И колата реално ще е в движение. След това остава тук отпред към радиатора да се направи air duct, който съответно също от тук ще излиза. И реално това ще се отдели изцяло от колата. В смисъл не от колата, а ще се отдели топлия въздух, който излиза нагоре. И директно ще излиза от тук през капак. Което за мен си е доста голям плюс. Трябва да се мине към дисковите спирачки. И колата що годе ще е готова. След това едно окачване само и трябва. И едни 17 с гуми и колата реално е готова. Да, и плексиглас за вратите. Иначе сега все още съм с металния капак. От гледна точка на това, че ще се правят проби колко да е голям дъкта отгоре. И след като установя колко ще е голям, ще се реже този капак като чернова и чак тогава вече ще се сложи другия, който е от фибростъкло. Има вариант да поработвам по колата с някой, който примерно ще помага по нещата, но не ми се иска много. И най-вероятно за тази година още съвсем малко неща ще се направят поне. Каквото такова, сега здравето е по-важно от другите неща. Така че това е за сега относно апдейтите. Но предполагам, че скоро ще има ново видео с някой друг апдейт. Чао и до довиждане!